Уважаеми дами и господа, когато се създаваше бизнеса в България с кредити и лични средства, спрямо стокооборота, чиста, клир, реалния спрямо да е точно, но разликата той е нормално. Така е аз да оправя отношенията от Франция, в Австро-Унгария, Германия, с моя скромен принос и в Италия, за Англия, за Португалия, Испания и останалите държави е достатъчно за Москва и Европейския съюз. Евразийския съюз с моста на дипломатите е нормално за Украина, камо за Сърбия, също за Балканския полуостров, Нью-Йорк, Вашингтон, Нью-Йорк, САЩ, Нью-Йорк и естествено Аляска. Защо? Така е. Всичко е нормално, камо и Южна Америка и Африка. Но ще ви кажа нещо. Никой не използвате децата, дори да имат много така свърхемоционална стойност, не на идност, на импулсност, спрямо изразяване на лично мнение, спрямо изнервеност. И при мен, знаете ли как е? Сърцето ми е многократна, сърцатна, двупосочна, прошумна ситуация, относно когато се движа и е нормално да друсам. Но относно отвънка, спрямо изнервеността, наобратно, то е, трябва малко по-спокойно. Аз съм доктор по икономика, невролог, психолог. Обаче съм психолог. И най-вече думата за продължението. Забравих професията. Вие психолог, каква беше? Айде бе, Марчо, подкажи ми малко. За нищо не ставаш. Психолог, не психотерапевт. Една секунда, че спорим тук. Я пусни допълнително с термините. Robot clients in the studio. Те са притесних. Еми така е в Нью-Йорк. Те са тестови за сега. Длъжността, която е в едно училище, като те питат ти нормален, си ли нормален, имаш ли нещо главно с главния си мозък по принцип, е психолог да е по-лесно. Всичко добро.